В нашата столица 16 страни си оспорват за 10-ти път званието Европейски шампион по баскетбол. Председателят на Българския съюз за физкултура и спорт Лъчезар Аврамов и генералният секретар на Световната баскетболна федерация господин Уилям Джонс поздравиха участниците. 10-тото европейско първенство по баскетбол е открито. Пред финалната среща Франция-България бе предшествана от скромно тържество. 150-та международна среща на френския треньор Бюснел и 100-ните международни срещи на френския състезател Монклар и българския Мирчев. Среща между два стари съперника. Българският отбор в тъмни фланелки започва с голям подем. Французите успешно контратакуват. Те притежават завидна техника и бързина, но това не е достатъчно, за да спре устрема на българската петорка. И през второто полувреме подчертано надмощие имаха българите. С победата си над френския отбор, България си осигури участието в финалната осморка.